7-8 удара. Ето я, ето я. О, та по-хуба. Та по-хуба. Оп, ето я, ето я. Ето я, още една. О, та по-хуба. По-хуба риба. О, на моторката. Здравейте, приятели, намирам се на река Въча, където спрях за един кратък риболов на връщане от морето. Теди ме чака в колата и няма много да приказвам, за да използвам максимално времето за риболов, докато съм тук. Реката е с хубаво ниво, сравнително ниско, което за мен е добре, защото не съм подготвен с тъкън за по-висока вода. По принцип не мислях да спирам и тъкъна, който си нося, и при малките са само за малки ръкички. Добре, че имам една-две бресни по 3,5 и 4,2 грама Яри Блендър, за да мога да облавам по-дебелите места. По-големи воблери, за съжаление, и по-газещи не си нос. Ако за първи път попадате в канала, аз съм Ванко и мисията ми тук е да ви забавлявам да споделям риболовните ти емоции. И затова ви съветвам да се абонирате от бутона Subscribe и абониране долу в дясно. И от камбанката до него изберете да получавате всички звести. Тъкъна, с който ще ловя, е новата Trautia Fierik S50L с макара Дайва Лувия серити 2000 и конец 03. Не е баш тъкъм за Въча, тук има големи риби. С този конец 03 мога да изям дървото, но дано да се наложи да го разберем. Сега спирам да приказвам и започвам да ловя. Вие ударете по един лайк и останете с мен. Айде, първа рибка. Малка красавичка. Яри Блендър. 4 грама. Красива рибка с типична въченска окраска. Големи петна. Айде. Много хубаво място с коренища, паднало дърво, типично място, перфектно за густият риби. Между тук мисля, че мога да сложа по-лека влесна, течението е по-бавно. Трябва да стои още някой риба. Само да успея да направя хубава проводка близо до клоните. Оп, ето я, ето я. Ето я, още една. Е, чисто нищо. Още една. Е, тя се тичи. Ето го ги набарах, значи три риби една с друга. Мятам блесната малко по-нагоре и я оставям ветривообразно да изтича покрай клоните. Течението е сваля към дъното. Перфектно е, това минава много добре. Може да пробвам после горе да го ловя на воблер. Не да пробвам някое воблерче. Оп, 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 е, че хубав удар направи, това беше по-хубава риба на метеорката. Значи тук е четвърти удар на това място, не четвърти, пети, шести. То мястото е просто приказка. Оооо, и това по-хубава, по-хубава риба. Оооо, на метеорката, е, откачи се. Ех, малко стара, това беше към 30 см хубава риба. Е, че ме яд. Хубава и беше дебела, видях я. Плоска, дебела риба. И всичките риби скачат. Нямам и много примамки в мене. Не съм като цяло подготвен за Въча. Повечето ми примамки са за мънички ръкички, съвсем леки, по 1-2 грама. Ай! Много риби имат, страшно много риби. Те са повече от на Монтана. Не!
Може да се откачат. Хубави удари правят, агресивни. Много хубави удари. Вече имам 7-8 удара. Ето я, ето я. О, тая по-хубава. Тая по-хубава. О, не рипай, не рипай, не рипай толкова много. Ето, ето е триската. О, хубава риба е тая. Много, много борбени са. Много борбени. Не рипай. Не рипай. А, пете. Хубава рибка. Красива. За много кратко време вече имам над 10 удара. Като повечето риби се откачат, но все пак извадих няколко. Рибите са скромен размер, но все пак са повечето мерни и много борбени. Всички риби до сега скачат. Някои са доста дебелички и тежки и дърпат като много по-големи риби. Блесната е Yari Blender 3,5 грама. Общо взето на различните места някъде ми е по-удобно с по-тежката, някъде с по-леката. 3,5-4,2. 3,5-4,2. Ето тук е по-бавна водата. Взимат си на воблер добре, но мисля, че с блесната като че ли е малко по-добре, по-добре е нацелват и по-добре е налапват и по-малко се нараняват. Воблера все пак дори с единични куки са две куки и понякога се нашиват и на двете и не е много приятно. Траутиката, въпреки че е къса, е много приятна за такъв тип река, особено за хора, които са свикнали да мятат отгоре или странично. За такива, които повече подмятат отдолу, като че ли късата дължина малко пречи за пичинг. Това е за стреляне по-скоро. Много хубава водичка, има мощ. Мятах воблери по 4-5 грама. Спокойно се води, туичва си ги. И с рибите се справя без никакъв проблем. То не са и някакви кой знак ти риби, бе. Но все пак са доста борбени. Тук преди години масовите риби бяха по 35-40 см. Сега такива риби вече са редки. А има хранителна база, реката голяма, но явно не им се дава време да пораснат. Просто едно време пастъровия риболов не беше толкова популярен и много по-малко хора я посещаваха тази река. Но това време няма как да се върне. Популярността на риболова, приятели, няма как да се върне на предишните нива. Това беше единствената причина да има повече риба преди. Имаше си ги бракониерите, имаше си всичко. Просто много по-малко хора с въдици викаляха. Вече, за съжаление, има страшно модерни въдици за електролов. Стрема се да мятам плътно до другия бряг и да прекарвам воблера с туич и паузи покрай него, да си стича. Реално това даже не е воблерова проводка. Мятам го по-нагоре. Постепенно ще го обува това място. Тук мятам воблера малко по-нагоре и с туичове и по-дълги паузи да го вози течението плътно покрай оня бряг, където се предполага да стоят рибите там скрити. Хранещата се пастърва, се стреми да стои някъде, където е възможно най-слабо течението и в същото време да е близо до главния поток хранителния, за да може да еде все пак нещата, които течението носи. Странно, тук още нямам удар. Преди това на плитките места тъпите имах сумати удари. Сериозна дълбочина тук е за по-тежки прималки, аз нямам по-тежки. Опет тук една риба се пуснете. Ето я, и е хубава риба, ето стои. Обаче явно не видя. Хубава риба е това. Не е педарка. Оп, оп, оп. Тръгна по воблера и се отказа. Ами, нека по-тежка блесна нямам ли? О, имам тук една. Имам по-тежки. Имам Panther Martin шестичка. Тъмън да пробваме траутията и с по-тежка примамка. Къде дойде тук? Тъй, това беше тази по-хубата риба и чукна. И дойде почти до мене. Да, друго си като минава ниско. Траутията е мята идеално. Значи тестът си е верен. 6 грама, перфектно. Ето сега оре по дъното. Перфектно оре по дъното. Тъй ще за дебелите места, ще слагам шестицата. Това е. И там покрай на дърво трябва да стои. Ооо,
каква риба, майко! Това беше 45 санта риба, който се блеснат. Ех, майка му стара, трябва явно по-далече. Това беше 40 няколко сантиметра риба. Сигурен бях, че на това място някой по-дърта риба ще се покаже. Ай, как се пусна! Хубава риба се пусна по воблера. На бърза проводка. Ай, мамо! Хем беше оплетен. Една съвсем дребничка. Съвсем ситна. Айде. Жалко за тези, които ли... Тая дето ми се пусна, сега беше някъде 35-40 см, имаше една по-голяма. Обаче просто на това място не бяха достатъчно активни. Или пък не видяха, не знам. Много са готини, много дърпат. Отново на блендърчето и отново много красиво. Типичната въченска окраска. Зелено кафява с страхотни точки. А тралтиката ги препарира за норматив. Айде, миличка. Много удари на блендера на такива места. Не много дебели. Но просто там в най-дебелото при големите риби някъде да сляза толкова ниско. А и по-големите риби са доста по-трудни. Те са бодени вече. Един зародиш. Зародиш. Хубавите риби са на дебелите места, това е ясно, но аз в крайна сметка сега съм дошъл да си хвана повече бройка, за да мога да направя клип. Когато се метне блесната по-нагоре по течение, тя слиза по-ниско, много по-ниско. Това всеки пастероджия го знае. Преди години посещавах често река Въча. Последните години го правя изключително рядко, обикновено на път за някъде. По един път годишно. И причината за това е, че стана прекалено популярна. Рибите издребняха. Едно време се ловяха масови риби по 35-40 см. И по-големите навяха рядко. Сега масовите са по 20-25 см. А такива по 35-40 са рядкост. Но разбира се, въпреки че са рядкост, ги има. А има и трофейни риби 50-60 и повече см. Това е голяма река с голяма хранителна база и потенциал. Така че възможност за бонус винаги има. Абсолютно навсякъде и реално се случва да стои риба дори в брега, който не е с течението. Ето, видяхте каква пастървичка е така. Но и по-големи седат плътно до брега понякога. И то не е брега с течението, което е интересно. Повечето риби, разбира се, седат там, където е по-дебелото течението. Поредното съвсем дръбосъче. Съвсем малка риба. Това е голяма кука. Големите ръки са по-трудни за разчитане и е важно да ги познава човек. Просто си има някаква специфика, която даже не се е подчинява на логиката някакъв път. Така че това, което може да ви гарантира най-много успех, е редовното ходене и опознаването на реките и изобщо на водоемите. Аз не съм идвал тук от години, изобщо не съм в час, къде има повече риби, кой участък, а изобщо и на самите вирове, къде горе-долу са топ удар. Но слава Богу, такива риби малки има навсякъде. На такъв тип реки, част на тая река, на място, на което хванем една риба, има голяма вероятност да хванем още няколко. И това го видяхте преди малко. Поредната рибка, докато пресича краката. Кога се хвана, бе? Неко смешно рибенце. О, Боже! Ето, не, бля го фор даде. Пак е по-хуичките. Голям кеф. Дебеличка. Дебелчо. Дебеличка, дайте, каква тухличка малка. Малка и дебеличка.
Още една рибка. Най-откачим във водата, без да я пипаме. Много борбани рибки. Хайде да ги. И така, приятели, времето се сговняса, а и без това достатъчно напредна и си тръгвам към колата. Надявам се това съвсем импровизирано видео да ви е било поне малко полза. Бъдете здрави и до скоро!